Имам огромна пълка. Днес ще говорим за това, защо си взех iPad. От 3 години мисля вече, даже може и да са 4. Имам iPad Pro. 4-та генерация, което мисля, че излезе 2020. 12,9 инча. Причината, поради която си взех iPad, е, че имах желанието да променя нещо. Затова си взех iPad. Защото в онзи момент нямаше толкова много опции, колкото има в момента. И постоянно си мислих, добре, защо като ходя на училище трябва да нося цяла чанта с поне 10 тетрадки и най-малкото 5 учебника? И защо всичко трябва да е отделно? На мен винаги ми е харесвала идеята за тетрадка по всичко. Но нямаше как да стане. Защото ще ми вземат тетрадката, да ми я проверят, 3-то, 10-то. И тогава ми щракна. Почнах да търся различни опции. И едната ми опция беше да пиша на лаптоп. Но аз в онзи момент имах геймърски лаптоп, който тежеше много. Зарядното му тежеше колкото лаптопа и му падаше изключително бързо батерията и просто беше някакъв ад. И си викам, добре, ще намерим нещо по-леко, по-преносимо, по-просто. И според мен продуктите на Apple са направени супер прости. Аз ползвам Apple от 5-7 години, нещо такова. И до този момент ползвах само iPhone. И тогава излезна iPad Pro. И почнах да търся. Видях, че фактически супер много хора го ползват за тетрадка. И почнах да ровя още повече. И си казах, супер, това е брутално предложение. Заедно с iPad-а си взех и Apple Pencil и си взех Magic Keyboard. Ако някой не знае какво е това нещо, има 2 вида клавиатура на Apple за iPad-ите. Едната е скъпа, с тракпад. Някой, ако не знае какво е тракпад, това е вградената мишка в клавиатурата. Това, което беше много готино тогава, самия iPad просто седи във въздуха. И беше супер яко. И на всичкото отгоре, тук има още един вход, изход, Type-C, през който може да си зареждаш iPad. И за мен главното удобство беше, че има мишка. Защото до момента единственото нещо, което ползвах, беше лаптоп и телефон. Дали ще си работиш на телефона или ще си вземеш iPad и ще работиш на него, е много подобно. В момента има много повече опции, като размер, цена и абсолютно всичко, което може да си представите за iPad-ите. Но в онзи момент това, което аз търсих и това, от което аз имах нужда, беше нещо, на което аз да мога да пиша. Но след като писах на лаптопа, някак си ми липсваше това да видя своя почерк. Да мога просто да взема химикал и да почна да пиша. И тогава разбрах, че iPad са измислили Apple Pencil. Някой, ако не знае какво е Apple Pencil, това е вашия химикал. Молив, гума, всичко, което може да си помислите. Толкова е събрано в едно. И няма смисъл да се тревожиш дали ще ти свърши химикала. Дали имаш правилния цвят маркер. С кой молив рисуваш? Всичко беше тук. Защо са ми 512 гигабайта? Честно ви кажа, до ден днешен не са запълнени. Мисля, че дори 200 гигабайта. 139,59. 57 гигабайта са използвани от iPad-а. Колкото по-голям iPad си вземеш като размер, толкова по-тежък е. За мен в този момент това да имам по-големия iPad беше важно, поради причината, че аз знаех, че ще прекарам много време пред него. Аз имах 9 часа в училище
И всеки час писане. И просто имах нуждата очите ми да не се изморяват. И направих жертвата iPad-а ми да е по-тежък, но да е по-голям. Той колкото е един лаптоп, да ви кажа. Уникалното нещо е, че всичко беше в едно. Има безброй много приложения, които може да ползвате. И е уникално. Защото в онзи момент всичките неща, които трябваше да пиша, бяха в едно. Абсолютно всяко едно нещо беше там. Дори учебниците ми бяха там, защото след COVID всичко се дигитализира. И беше просто. Грабна ме идеята, че можеш да пишеш на таблет и просто всичко ще е там. Но ти пак ще пишеш. Ти ще видиш твой почерк. Честно казано, не само това, че можеше да се пише на него, ме грабна. Грабваме и програмата Procreate. Procreate е програма за рисуване. Има безумно много опции в нея. Можеш да правиш анимации, можеш да рисуваш. Имаш милион неща, като моливи, химикали, цветове. Всичко е на едно място. И не трябваше да се разправям с носенето на четки, моливи, гуми и така нататък. Просто беше елементарно. Беше прекалено добро, за да бъде истина. Но беше. И до ден днешен аз все още мисля, че това е уникален продукт. В момента, ако трябваше аз да си избирам iPad, най-вероятно ще да си избера iPad Air. Защото в момента абсолютно всеки iPad има опцията да пишеш с Apple Pencil. Което е супер. Но в този момент го нямаше това. Общо взето, това е причината защо си взех iPad. Надявам се, ако и вие искате някаква по-лесна опция, да ви е помогнало цялото това видео. Не беше много подробно, защото имам проблеми с камерата. Но това за мен е бъдещето. Разбира се, има още хиляди опции. Но аз като привърженик на тази марка и в този момент това беше най-правилното решение, което може да взема. Наистина се надявам видеото да ви е помогнало, да ви е харесало. Ако имате още някакви въпроси или ако искате дори по-подробно да разгледам приложенията, които имам на iPad, как ги ползвам, за какво ги ползвам, дали ги ползвам, защото не всички ги ползвам. Кажете. Беше ми приятно и ще се видим другия път.